one. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. Don't act like you don't know. Know what I came for. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. You take one, I take one. You can't hide, you can't run. Too late to turn back. This is the payback. Yeah. Добре, снимаме, но нека дойдем. Това ден седми. Трябва да слизаме много рязко надолу. В момент да застана на стабилно място. Мисля да нарека тази местност горно на долнище. Добре, горно на долнище. Харесва ми. Уи! Тук е яко, а? Давай това. Слиза се с стратегическо лъзгане. По ординатата на оста. Слезе! Точно така. Добре. Морете. Слезнах. Раници, къде ти? На гърба. Добре. Айде. Чакай, че трябва да си изчиста обувките. Да, се обув. Ние с Виктор ще да разгледам. Беше забавно. Това се пипа се разплъсни. Защото мога да си го позволя да пипам. Кой се пипа? Ей, това е. Да си екстремен. Ей, от тук нагоре. Пръст в очите. Цяло, ама... Ова няма цяло. Идеално. Така. Цели сме в пръст. Задникът ми е Кой ден студен. сме? Седми. Ден седми. Вече сме в гората. Много як адвенчър, просто вече не знам къде сме. Това адвенчър мап, не знам как ще го миним. Смятам, че ще успеем. Но тази пръст трябва да се изтупам. Мале, обувките какви са. Аз една обувка малко. Момент. Фани за малко. Фотограф е. Снимай. Добре, пълнихме. Виждаме. Тяг в гърба. Всичко е пръст. Ето този наклон, който така да изглежда много странен, ама си е наистина доста. Не е толкова стръмен, колкото Слезнахме. You are not thinking being like this, but is. Почиства часовника, който претърпя с Не. такова. Но ще е жив. Чистим са. Виждаме Павел Виктор някъде там горе. Трудно ще занаята Прибирам го. Много добро място. Джоба, тъй като ще стане на нищо. Почистваме се. Какво ми стана ръката? Просто наистина. Връщаме на оператора. Момент. Оператора си по раницата малко. Приятен ден, до тук се развива добре. Връщаме камерата на оператора и потегляме нагоре. Малко ще е трудно. Като гледам колко е хлъзгаво, няма да мога много да оперирам. И се рони чак. Затова прекратяваме ден седми. Наклона е хубаво. Разбира. Има паприки. Това вече е Jurassic World. Огромно стирек. Може да ви дълбочава локота. Около 5 см. Това дърво е по-късъдение. Но продължаваме нагоре към опасността. Мисля да си направим леча лозава. Филенце ще стане хубаво. Най-вероятно. Нека не стане така. Положението е сложно. Сега мисля да горе. Останете с нас. Оле, колко папрати.
Продължаваме напред. Хора, това беше падане. Не знам, ангалите ли ще стреснем, смигалите ли. Ама това бати якост. Мина една седмица, дами и господа. Открихме лагер. 5 може да се установим. Да, бати яката дупка. Проблема, ако спим тук е течението. Ну добре, нека багаж ще бъде тук за сега. Бах ти яката, щера. Я гледам. Няма сега да видим. Които и неща, ти няма така. Дето мяза, надо и нещо. Но нещо ми каза. Серж, моля фаниш телефон. Разбира се, а сега наблюдаваме как оператора ще се опита да се самоубие. Опита му е неуспешен. Няма нищо, предстоят още много. Да. Уау! Ай! Еронлива се, кашата супер. Нищо навсякъде има фотографини. Иначе уникално за катерен това нещо, ако имаш въже. Чакай, стойте така. No. Да, но въпрос е, не мога да пана Имаме фотограф. баскетбал във вашата. Давай. Кой штанката като направи 5-10? Влезах в транаците. Ой, боли. Аз съм Сержей Споров. Тя има здрав наклон надолу. Експорт България. Пасти да ядат. Вау, там няма. Станка? Да. Има ли нещо? Трябва да спираш, да внимаваш много, че е много румливо. Не, това е импосибъл. Impossible. 3 метра говоря. Има ли? Викторе. По-дълбоко ли от 3 метра? Impossible. Освен ако стигнеш до там и някакси седнеш в пукнатината. Една дупка, не знам какво е. Да, и аз. Викторе! Чакай. Достатъчно ли си от? Другия вариант е да го видиш отдолу. Има една много яка дупка. Може да седи там. Малка. Аз. Някъде ще погледнем къде води. Серж е почти толкова. Няма халки, не че бих ти дал въже. Да, не знам. Ма няма и карабинери. О! Добре, Виктор прави много интересно катерене, много ме радва. Момент. Нека го документираме. Снимай. Виждате ли го е това малко момченце? Това ангелите. Има ли какво да се види? Вау. Иди в нея. Иди в дупката. Каза тя. Да, Къде е дупката? Къде е дупката? Но там. Ето тук в дясно долу. Значи после... Защо не е минал долу? Преди да седнем в колата, си слагаме горнищата. Да. Аз имам... Чакай, отивам при Павел. Аз имам втора буза. Затова е добре. Само под, нали? Кал и под. Мисля да си смина и панталона, сигурно. Ако можеш. Да, аз ще го ступам максимално добре. Виктор е първо излез, после съм аз. Нямам смечето обаче. Като някой иде до раницата да взема фара. Какво е това? Ето, задолу. Какво стана? Кой да дойде? Скъсаха ли? Кълфах съм. Къде? По пръстите. Аха. Долу ли влезе? Може да свети. Ма нямаме нищо за светене ли човек. Имаме. Сега вземе телефона в теб ли? Хора, Не. тук не е много хубаво. Що? Тук всичко са рони и ударим ли нещо, мога да падне върху нас. Така е. Светни навътре. Зле. За секс. Вадим най-добрия нещо какво. Autobalance. Около 10 метра напред. Си без каска, тук е опасно да се влиза. Що така? Ти изказка да си... Тя е ромлива и такова. Има ли нещо навътре? Те виж, нататък има също. Виктор, има ли нещо?
Пак ти, между другото е зловещо. Имаш ли фенерче? Добре, хора, спираме споделянето и проверяваме, защото се нуждаем от това. Човек, сякаш гледам някой хорър филм. Поне след последните. Да, Cabin in the Woods. Много яко. Намираме се в дупка. Здрасти. Доста готина. А тук може, нали? Ето тук ще излезнем. Тук виждаме малка дупка. Кире, А? ще излезнем. Ще снимам. Ще излезнем оттам. Оттам. Айде, добре, давайте натам. Добре. Провери. Надолу е дупката към нашите багажи. Има ли нещо? Продължаваме нагоре. Има ли? О, яко. Има още дупка, давайте. Надолу е страшничко. Много внимателно. Хора, внимавайте. По-малко говорим за акустиката. Добре, и защо? Стой, не мърдай, за телефон правиш ми. Погледни екрана ми. Да, Всичко е в прахоляк, човек. Прахоляка се снимам. хора, нали всички знаете, ако ставим нещо просто надолу. Само надолу и ще излезне при нас. Аз просто, ако се напика от страх, всичките ще са плъзнати надолу. Айде само малко по-тихо, не съм да не станеш. Движи се, ако... Станка, свети и ти. А що тия скали не снимай? Да не им станеш. Не снимам по-тихо, това всичко са варовикове. Да, наистина ми трябва моя телефон. Що? Защото е dustproof, waterproof, важно тия Ти си спенера. Everything proof. Добре, може да. Хора, давайте нагоре. Вау! Малко да огледаме. Фенерите насам. С фенерите до тук. Продължаваме напред. Тавана е адски нисък. Продължава много тясно. Малка свети нагоре. Това, че аз съм най-отзад, по принцип в хорър филмите не ми допада. Не свършва никога добре. Най-много накрая ще се върна малко окървавен. Дева! Има ли нещо нататък? Ами, според мен не светните да видиш. Бойко, къде си, Бойко? Акустиката е много такава, трябва да внимаваме. За какво ти асфалт паша, бе? Атанасе, спомняш ли си там на дупка вдясно, може не да я видим. У нас няма нищо в нея. Напред път има ли? Напред има едно, дето продължава и така нагоре. Ама е много тясно. А това нагоре тясно ли? Ими не, виж го, това е по-голямо. Го. Да, ама Като на водна стълзалка е. В дупка сме. Ето го Станислав, който си играе на телефона. Запрем всички фенери. Чакайте. Спрете всички фенери. Що? Да видим, ще стане. Колко е тъмно. Ами ако искате, тръгваме надолу. Да продължим нагоре малко. Много се стеснява. Ако ли Викторе, пробвай. Ей там наляво. Ние ще изчакаме тук. Тихо, бе, всички. Трябва да го видиш. Трябва да го видиш. Аз съм малко на кофе положение. Не съм правил. Павка, мръдна се да мога да снимам. Хора, тук ще седна, окей? Хора, вижте сега. Това е Гледката от най-якия клип. Аз Вижте сега, нямам пикнирам спаче. с клатове, вижте рядка. Виждате колко е светло. Да, там няма нищо, нали? Сега там, където света Свети има... насам. Там, където какво света става? има... Там, където Ау, света има фак! една дупка. Ау, фак! Добре, О, фак! тихо е, хора. Тихо, някакви байци има тук, мая. Сериозно, по-тихо. Вижте, да идем. Тихо. Виждам. Пак ти суд. Виктор намери нещо, мая. Тихо. Що аз трябва само отзад на нас? Ще видиш клипчета. В момента снимаме, между другото, и Чакай се опред. виждаме тъмнина. Хора, Какво? да, тук свършват. Има две дупки, ама те свършват. Казах ти. Надясно няма нищо, нали? Остава само тази дупка и само... Добре, слез при мен. Може да снимаш пайка. Слез. Спокойно. Къде е той? Снима ли така спуснат фенера? Някой снима ли? В момента на клип. Снимай пайка в момента. Не теб. Аз снимам и всички. Снимай и това. Ама главното нещо, което се Снимай вижда е Виктор. светлина и тъмнина. Ето, вземи фенера. Мани и толкова, че мога да видим. Стига внимателно е там горе. На там ще отбутна. Павеле, го виж, Ето за- го остави. Павеле, мой да тръжнеш ей там. За тебе. Една дупка. Нататък има ли нещо? Нататък, където бях аз, има две дупки, ама те е свършват. Не, там където ти е падал.
Еми натам като гледаш, че продължава. Станка, има много дупки, които свършват, но въпреки това си струва да влезнеш в тях. Това на кой филм ти напомня? На много. Би ли се съгласил, Виктора? Свети към Павел, свети към Павел. Павел, какво виждаш там? What do your elf eyes see? Чакай, оп, камък. Държи си телефона. Слушайте, 2-3 метра нагоре, после обаче леко тръгвам долу и не се вижда дали има нещо. You take one, I take one. You can't hide, you can't run.